21 годишният актьор Акили Макдауър, който участва в хитовия американски сериал Милиарди, е арестуван по обвинение в убийство, съобщава Hollywood Reporter. Според офиса на шерифа на окръг Харис, убитият мъж, идентифициран като 20 годишния Сезар Пералта, е открит на паркинга на жилищен комплекс на 20 юли. Той е починал на място от огнестрелни рани. За подозреният е избягал от место престъплението в нощта на убийството. Разследващите от известно време наблюдават Макдауър. Той беше задържан и транспортиран до затвора в Харис. Полицията каза, че разследването продължава и гражданите, които имат информация за случая, се насърчават да се свържат с отдела за убийства. Актьорът беше освободен под гаранция само ден преди да бъде обвинен в убийство. Макдауър беше обвинен в кражба на 1 август, а на 2 август беше арестуван във връзка с убийството на Пералта.